Здравейте! В това видео ще си поговорим колко важна част от CPAP терапията е изборът на правилната CPAP маска. Изборът на CPAP маска е едно от най-важните решения, касаещи вашата CPAP терапия. Подходящата за вас маска може да направи терапията неусетна част от ежедневието ви, докато неправилният избор би могъл да ви създаде сериозен дискомфорт и дори да ви откаже от CPAP терапия. Намирането на подходящата CPAP маска е изключително предизвикателство, особено за тези, които за първи път започват своята CPAP терапия. Осъзнавайки това, ние от ADAPT-BG предлагаме безплатна консултация с опитен специалист, който да намери най-подходящото за вас решение и да отговори на всяка специфична потребност. В допълнение, ние можем да предложим богат асортимент от различни модели и размери маски, които да пробвате както на място в нашите офиси, така и в комфорта на вашия дом по време на титрация. По този начин можете да бъдете сигурни, че избраната маска е точната за вас. Формата и спецификите на лицето, като наличие и разположение на бенки, форма и големина на носа и много други, са само част от факторите, които трябва да бъдат взети предвид при избора на точната маска. Други важни моменти при определяне на точната за вас маска са опита с CPAP терапия, дали дишате през носа или устата, позата, в която предпочитате да спите, наличие на алергии и много други. Спрямо това множество от фактори, маските се разделят не само на назални и ороназални, но също и на следните три категории – адаптивни, динамични и минималистични. Адаптивните маски са най-сигурният избор, гарантиращ перфектно прилепване на силикона към лицето, дори при по-високо налягане на CPAP апарата или евентуално разместване на маската през нощта. Маските от тази категория са сред най-продаваните CPAP маски в световен мащаб. Предлагат се както във варианти само за носа, така и за носа и устата. И двата варианта в маските можете да намерите като дамски модел, който да отговори на индивидуалните анатомофизиологични особености на жените ползватели на CPAP апарати. AirFit N20 е най-продаваният модел назална маска в световен мащаб. Олекотената й рамка, заедно с въздушната силиконова възглавничка, гарантират чиста линия на погледа в условията на пълен комфорт. Маската се поставя и сваля изключително лесно, благодарение на лесните за употреба магнитни държачи. AirFit F20 е сред най-популярните ороназални модели на световния пазар. Различната плътност в отделните части на силиконовата възглавничка позволява маската да прилепне плътно към лицето, без това да създава излишно дискомфортно усещане. Благодарение на трите различни размера, в която тя се предлага, може да отговори и на най-специфичните пациентски нужди. И двата модела се предлагат Fair Touch вариант, при който силиконовата възглавничка е заменена от такава, изработена от пяна. Тази опция гарантира допълнителния комфорт и плътното прилепване към лицето по време на употреба. Минималистичните маски са предназначени за ползвателите на CPAP апарати, които не искат да усещат маската върху лицето си. Техният опростен и олекотен дизайн ги прави изключително лесни за употреба в условията на пълен комфорт. Този тип маски се слагат и махат изключително лесно, а иновативната им вентилационна система ги прави предпочитан вариант за ползвателите, които спят близо до половинката си. AirFit F30 е най-новата и компактна Full Face маска на ResMed. Тя е плод на дългогодишни проучвания с текущи ползватели и подобрения на технологиите. F30 е ороназалната маска, предлагаща най-малък контакт на силикона с лицето. Благодарение на това, ползвателите могат да се насладят на надеждна и сигурна терапия, без това да възпрепятства линията на погледа. AirFit N30 е една от най-популярните напоследък назални маски с особено тиха вентилация, която я прави предпочитан избор сред все повече ползватели. AirFit P10 е една от най-леките маски в гамата на ResMed, предлагаща изключително лесен за употреба и регулиране колан за главата. Лекият водач в комбинация с малките възглавнички позволяват на ползвателя да се наслади на терапията, без да усеща маската като чуждо тяло на лицето си. Различните размери на възглавничките, включени в комплекта, гарантират лесната адаптация към всеки ползвател. F40 е върха на технологичното развитие на Full Face маските на ResMed. Минималистичният и компактен дизайн я правят не само изключително лека, но и подходяща за използване при по-високи налягания на терапията.
В същото време F40 е една от най-тихите маски, благодарение на иновативната система QuadVent, която разпръсва издишната струя нежно и равномерно за максимален комфорт не само на ползвателя, но и на неговия партньор. Ниският профил на маската я държи далеч от линията на очите, което я прави особено подходяща за четене. Специално за хората, които ценят свободата на движение по време на сън, често се въртят в леглото и обичат да спят по корем, AdaptBG предлага богата селекция от динамични маски. С тях можете да изпитате свободата на движение в условията на пълен комфорт и надежност на терапията. Иновативната рамка и специфичното позициониране на връзката към апарата подсигуряват свободно движение и безпроблемен поток на въздуха във всяка поза, като същевременно маските предлагат добре познатата ни система за бързо и удобно разкачване от тръбата. AirFit F30i е иновативен ороназален модел, при който двойното разпределяне на вентилацията гарантира оптимално ниво на страничния шум, благодарение на което терапията става възможно най-тиха и необезпокояваща. Това е вероятно най-удобната и адаптивна Full Face маска, с която може да спите във всяка една позиция. N30i е един от най-популярните и нови модели назални маски на ResMed. Иновативната и силиконова рамка позволява ползвателите да се въртят и спят в различни пози, без това да притеснява процесите на вдишване и издишване или да компрометира надежността на терапията. P30i е иновативен модел маска, комбинираща минималистичния дизайн на серията маски P10 с динамиката на моделите N30i. С P30i ползвателите могат дори да четат в леглото, без да усещат дискомфорт и напрежение. Както тази, така и останалите маски от динамичната категория на ResMed се предлагат с опцията QuadVent, благодарение на която издишната струя се разпределя плавно и безшумно в околната среда за максимален комфорт по време на терапията. Не знаете откъде да започнете? Свържете се с нашите специалисти, които ще ви помогнат да изберете правилната за вас маска. Може да започнете, като попълните нашият въпросник за определяне на точния размер маска в описанието под видеото.